Хора, днес ще играем малко Майнкрафт. Да, аз се пиша телепортерът и сега ще създадем нов сервер. Само чакайте, трябва да намерим тук Create нов сервер, така. Така. Ще стартираме нашия малък survival. О, аз съм на креатив, фак. Да, не искам да съм на креатив. Не, там има село. Така, сега. Не на креатив, на survival. Така. И там. Добре, влиза. Защо? Добре, не знам защо. Тези неща ще ги хвърля. Така. Едно по едно. Така. Добре, после ще ги хвърлям. Сега няма да ги използвам изобщо. Съжалявам, ако нещо такова е станало. Сега. Тук преносим асил, както казах. Да взема дърво. Така че тук е креативен. Така, сега тук да вземем това дърво. Това така, и това е първият ни епизод на Survival, където ще си оцеляваме и ще правим различни епизоди. Така, сега да вземем дървото, ама това искам да го махнем. Така да ги задържим и да ги махнем. Там населени, супер. Тук торчове, тук тези стълбички, тези, това, саплингите. Така, имаме си саплинг от ние, от нас. Да направим дървото, да вземем един крафтинг тейбъл, да го сложим, да вземем пръчки, да се направим меч, да се направим кирка, още пръчки и брадва. Само да не стане вечер, че лошо не се пише. Така. Да махнем тази пръст да е по-точно. И да, сега да вземем камък, да си направим печка, след това да намерим... О, айрон, супер! Това е много добре. Само чакайте. Така, да направим тук една дупчица, да сложим този крафтинг тейбъл и да си направим камена кирка и да вземем този айрон. Така. Добре. Това май беше айрон. Да видим... Извинете. Да видим тук дали има още. И да огледаме още до него. Така. 14 камък. Добре, да вземем да направим една печка. Извинете. Да изпечем малко дърво. Добре, това дърво ще седи за малко тук, докато намеря дърво. Ето тук има още едно. Още много има, де, по-точно. После ще разгледаме и селото. Само да вземем това дърво, да изпечем айрона, за да се направим меч. Само да се видим настройките. Добре. Максимално ще е. Добре, това дърво. Така, сега то забравих, няма да го правим. Кокошки, ще вземем месото.
когато отгладнеем. Тук има овце. Така да ги вземем. Сега това трябва да не го вземем. Да дойдем тук в нашата пещеричка. Да сложим това дърво и да направим кол. Така, сега да вземем този камък и да направим път надолу, за да видим дали ще можем да намерим камък. Защо не камък, не диаманти, но първо да намерим още айран, за да си направим кирка. След това още айран, за да си направим брони, мечове. Добре. Изпекохме го. Така. Взех XP. Да видя крафтинг тейбъл. Така, да се направя пръчки. Така. Имам 12 топче. Супер. Така. Ще го махна. Супер, намерихме айран. Ако бях още малко напреде. Така, сега да направя такова. Да сложим това, да сложим дървото. И да, сега, забравих да ви покажа селото. Съжалявам, че забравих. Сега ще ви го покажа. С този 30 камък ще направим нещо така, да се виждаме къде сме. Така да взема меча в ръка. Тук имаме колта, по-късно ще взема. Да, това е селцето. Така, сега да видим дали има нещо като пекарна. Мисля, че беше. Добре, тук няма тук църквата. Боже, така. Тук има дърво и една къща и на дърво. Много странни селени. Но пак се правят къщите. Ето, за това ви казах, че ще огладнеем, защото сме гладни в момента. Да вземем реколтата. Чакайте само да намаля. Така. Да вземем реколта с картофи. Тук има за хляб. Щупи се меча ми. Това беше странно. Добре, имам сега все пак братчика. Ето, където го отбелязахме. Сега да видим айрана и да си направим айран кирка. Ето го. Сега да сложим това дърво и да изпечем тези две месо. През това време аз ще направим кирката, така. Добре. Да взема кирката. И да видим дали ще намерим айран. Не айран, дали ще намерим, например, лапис или диаманти или емералди. За мен е все едно, поне да се забавляваме. Така, сега трябват ми ето ги. Да вземем кирката и да почнем да чупим надолу. Да, след малко ще спирам. Така. Така. Трябват ми торчови. Ето ги. Имаме кол, супер. Да го вземем. Така. Да вземем този кол и
След малко ще спирам, както казах. И друг път ще се видим. Пак. Добре. Сега ще изляза и там ще спра клипа. Защото трябва да спирам. Стана 10 минути клипа. Някой знае колко, но това е първият ни епизод за този survival. Така. Да. И това беше за този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, съжалявам за тази батерия. Ако е така, може да се абонирате за мен. И да. Чао.